Добре дошли в Properties in България. Най-добрите имоти, препродажба от англичани, вече повече от 25 години. Това е новият епизод от нашата рубрика Супер изгоден имот в 100 секунди. Днес имаме едно много интересно предложение за вас. Изключително качествено построена масивна къща с атрактивно местоположение само на 40 км от София. Скътана сред Борова гора и с изумително красиви гледки към язовир Искър и към зелените хълмове наоколо. Районът предлага разнообразни възможности за свободното време. Водни спортове, риболов, разходки сред природата, ски и планински туризъм. Редовна маршрутка от София на всеки половин час. Отличен целогодишен достъп до имота. Масивна къща с 170 квадратни метра, разгъната застроена площ и 656 квадратни метра ограден двор. Качествена дървена дограма. Локално парно. Мазе. Котелно и три големи помещения, едното от които светло. Първи етаж. Коридор. Самостоятелна кухня. Баня с тоалетна. Просторна трапезария с панорамна тераса към язовир Искър и на полуниво над нея хол с камина. Втори полуетаж. Коридор. Две спални. Голямата с просторна панорамна тераса към язовир Искър. Трети полуетаж. Отворена дневна, много голяма спалня, баня туалетна с вана, стълби към подпокривно таванско помещение. Този и още много други качествени и изключително изгодни имоти ще намерите на сайта ни. PropertiesInBulgaria.com. Най-добрите имоти, препродажба от англичани, вече повече от 25 години.